време е за част 2. Следващия отбор е Ливърпул, който ми е завършен. На мен ми остава само Джордан Хендерсон. Следващият е Уест Хем. Остава ми елиминатор. Ред е на Барселона. Добре. Където ми остават цели 4 карти. Ама и аз имам може би едната и тя е финишер на Левандовски. Не знам дали гледахте те първите части с моя албум, но сигурно сте ги видяли. Следващия отбор е Реал Мадрид. Остават ми 3 карти. 3. Има 4 бляскави, което е супер рядко. Една карта в малко отбор е рядко, 4 в голям. Така, следващият отбор е Атлетико Мадрид, който ми е завършен. И аз му дадох този елиминатор.